Уважаеми госпожи и господа, навършват се 20 години от покоряването на връх Еверест от смолянския алпинист Христо Христов и гибелта му там. Въпросите защо останаха без отговор. Христо остана на най-високото място на света и в сърцата ни. Затова Смолянският музей, регионален исторически музей Стойо Шишков, заедно с група верни, предани приятели на Христо, организира тази вечер памет за Христо Христов. В нея ще покажем филма Талай Сагар, между светлината и сянката. Освен прожекцията, ще можете да зададете въпроси и към един от участниците и авторите на филма, Никола Леваков. Ще ви представим музикално-поетичния рецитал «Бяла пелена» на актьорът от Родопския драматичен театър Борис Хаджийски и Саша Георгиева, пиано. Ще открием изложбата «Памет за Христо Христов», скулптури, рисунки, снимки, артефакти и накрая музикални посвещения. Една програма с любимата на Христо музика, мнозина от вас също ще я предпочитат, в която ще има джаз концерт на джаз квинтет Велека Цанкова вокал, Димитър Льолев саксофон, Станислав Арабаджиев пиано, Калина Андреева контрабас, Никола Горялов барабани. Още диджей Руси, Breaking School, Sleepwalking Crew, Дръмс Никола. Заповядайте. Thank you.
акцентът трябва да е към Христо. И мен ми е много неудобно, че съм тук. За въпроси въобще не става въпрос. Дума после да се задават. Пожелавам на всеки един от вас да има такива приятели, които някога да се съберат заради него или пък да направят нещата, които са направили в памет на Христо. Това е едно усещане, което не може да се направи към всеки човек. Този човек, за да ни събере толкова много хора тук, той ни е дал нещо. Музей е голям. Щеше да е всеки от нас щеше да е някое друго място или на друго събитие, ако не беше Христо. По време на експедиция не може много да се снима. И това, което ме радва е не, че видяхте филма. Примерно моите деца не бяха гледали филма. Сега го гледах. Тоест къщи не съм им го показвал. Хареса ми това, че има доста кадри с Христо, които можете да го видите и да си припомните обаянието му и личността му. Вие го познавате повечето хора, но да го видите в образ, може би това е силата на филма, а не самото изкачване. И още веднъж се повторя, пожелавам на всички ви да имате такива приятели, които да могат да се съберат и да ви почетат. Това е нещо много рядко, което се случва тук. Не съм виждал друг човек от моите познати да може да събере такава аудитория и той да не е тук. Благодаря ви, въпроси няма да има, съжалявам. Скъпи гости, започва музикално-поетичният рецитал «Бяла пелена» на актьора от Родопския драматичен театър Николай Хайтов, Борис Хаджийски и Саша Георгиева пиано. Ще чуем стихове, посветени на Христо Христов от неговия баща Ганчо Керечев и още стихове на Людмил Янков и Атанас Капралов.
Аз всяка нощ катеря Еверест. С надеждата да те открия, сине. По пътя, уморен от мен, в люлките на спомената жив сърцето ми е умора. От второто стъпало виждам всичко. Погаснало небе от облаци и нощ с окапали звезди, но само миг е то. И с полет към небето отнасям цялата земя със себе си. На гръб. По пътя, уморен от мен. Не питай за цената на мечтата. Бори се, литвай, падай и умирай, носи я винаги напред в ръката. Възкръсвай, ставай, искай и намирай, не я затваряй в себе си, в душата. Изправен, дишай, никога не спирай, мечтай за радостта и за красотата. С възторг и трепет, с вяра в чудесата, тя ражда и мира, и светлината. С кръвта заплаща любовта и свободата. Не питай за цената на мечтата. Умората изгрепва ми дъха, но пак пълзя нагоре, към върха, към спирката за космоса, където целуват се земята и небето. Там любовта ме чака. Там е Бог. Там аз съм горд, величествен, висок, недостижим и лек като хвъркато. Там не смърди на фауна от блато. Гадинки разни не гнездят по мен. Там алпинист съм в ангел прероден. Дари ме, Боже, с нечовешка сила, да издържа до край, да се изхиля над вируси, плазмоди и бълхи, над гнусното си вчера хи-хи-хи. Аз няма долу повече да сляза при пишните конкурси по омраза, при мазните от оргии тела. Заменям кислород срещу крила. И нищо, че сърцето ще е спряло. Животът ще избухне. Отначало. Мистичната родина на духа, но само ако стигне до върха, до спирката за вечността, където целуват се
земята и небето. Искам да се преродя в леден облачен връх, с остър блясък, в очите мрак, тежък в сърцето. Искам да открия ниските тайни на хората, за да приотия бягството на унизените. Трябва ми твърдост, за да държа челото си изправено. Трябва ми топлина, за да сгрея ръцете на обречените. Трябват ми пропасти, за да хвърля в тях късовете камък от сърцето си. Трябват ми пещери, за да затворя за винаги бездушните каменни приказки, които човешките думи капка по капка са трупали. Искам да се преродя в бляскав леден връх за винаги. Още ли те няма, сине? Още ли? Още ли катериш Еверест? Чакаме те, като звезден гостеник, като тъжен ангел и светец. Идвай, че живота тук ми е черен, въздуха и тук уредя.
Все едно, къде ще ме намериш, жив или потънал в пръста. Иска ми се да се върнеш вече. Синята планета те зове. Бяла скръб навсякъде потече и не може нищо да я спре. И се мятам в тежка изнемога, бяла пелена над теб виси. Мисля си, да вярвам ли на Бога, че за свой апостол те гласи. Когато ние ще сме прах. Отдавна. Някъде във времето. Когато отдавна ще сме разтворили телата в земята и духовете си в космоса. Кога до край ще сме изтлели. Отдавна. Заедно с изгревите и залезите в дните си. Когато ще е споменът отдавна. Някой отчаян поет пак ще те открие как търсиш с ръцете звездите си. Смъртта заблудил следена магия. И ще те намери някъде в безкрая. Спрял крачките на бягащото време. Човек искра, слял се в едно с мечтата. Когато ще сме прах. Отдавна. Някъде във времето. Професор Емил Попов за Христо Христов. Приятели, дълго търсих думите за тази изложба, първата на Христо. Знам, че не ги намерих, не се и надявах. Тези, до които стигнах, са недостатъчни и слаби за събитието, което ни е събрало. Все пак знам, че трябва да говорим за Христо като негови приятели, а също и да се погрижим да бъде видяно неговото творчество. Краткият му и уникален път стои пред нас, очертан от рисунки, скулптури, фотоси, филми. Искам да споделя с вас това, което ме порази в тези толкова ранни работи, докато ги правеше в академията. Не можех да си обясня, откъде се бяха населили така рано в него. Толкова силно въздействаха и сякаш с нещо носеха в себе си това, което по-късно щеше да се случи. Поне за мен е така. Тази застиналост с такова силно внушение за неизбродима тишина и стаена мирова болка.
тихо, ненатрапчиво, дълбоко изразени. Личността на Христо носи зрелостта и богатството на човек с изведен характер и талант до най-висока степен в тази ранна младост. Сякаш е бързал да чувства, да вижда, да прави, на един дъх сякаш. Аз не знам как е постигнал това в кратките отрязъци време при тези негови непосилни за всеки друг пътувания между две могъщи реалности, тази на изкуството и другата на непостижимата природа. Мисля, че е бил готов, подготвен от природата си, получена от родителите му, щедро дарила го с талант, трудолюбие, добродетелност, каквито не бяхме срещали. При това неотделимо, цялостно, естествено, съдбовно, затова до неговото съкровенно изкуство стоят експедициите, които вероятно го пораждат. Христо избра най-верните учители, могъщите планини на света, природата, нравите и ценностите на родния край, може би също децата на Непал и Индия. Само той си знае как се носи това. До нас достигна усмивката му, когато ставаше дума за тези неща и краткото, още малко време, още веднъж. До това непредвидимо, което се случи, което дойде, за да го остави толкова високо и далеч от нас, от малкото ежедневие, в което щъкаме и битуваме, без да усетим реенето в небесата. Другия безпределен хоризонт и пространство, в които на Христо му е писано да бъде завинаги. Изложбата се реализира с усилията на приятелите му, за което искрено им благодаря. Гипсовите оригинали бяха укрепени и отлети в метал. Така и изящните крехки идеи от гипс заживяха в бронз. Намирам, че двата материала със своята противоположност съжителстват и като своеобразна метафора на това, което е животът на Христо. Дълбок, чист, чувствителен и силен едновременно. Такъв го знаем, докато го срещахме в живота. А след това мъжествен, незабравим, оставащ във времето като човешки пример и дарование на истински художник. Вярвам, че тази изложба ще живее занапред, ще се движи между хората, ще вълнува дълбоко. Това помага на надеждата и вярата, че Христо е между нас, че живее, а Неговото присъствие е ярко, вълнуващо, необходимо, будещо възхита, защото Той е от най-редките хора, които за себе си наричам вдъхновяващи. Скъпи Христо, Ти не обичаш многословието. Затова, ако прекалих, прощавай. Благодаря Ти за това, че те срещнахме, за това, което си и направи в младия си живот. Носим те със себе си, доколкото сме способни на това, защото ни помагаш да се въздигаме,